Добре дошла, Наталия, в Лондон. Радвам се, че прия поканата. Ако можеш да ни разкажеш малко по-подробно за повода, по който си в Лондон. В Лондон ние стартирахме нашите семинари, които водим в България, в чужбина. Аз водя курси по целия свят, в Тайланд, в Сицилия, сега там заминавам за път след Англия. И постоянно нашата тема е основна как да бъдеш щастлива жена, как да имаш щастлива връзка, отношения, как да се отвориш сексуално също. И планираме сега първите групи в септември, вече съм сам благодарящи хора и за благодарящи по сексуалността, как да отвориш към своята сексуалност. Вчера работихме също за тема свързана с личен успех и планираме нова тема за изобилие, също ще на септември, където преподавам техника в квантова психология, като дават много бързи резултати. Ти спомена, че си преминал вчера един тренинг с хора, живеещи в Лондон. Колко от тях бяха българи? Те всички са били българи. Всички. Много живееха на момента правихме първата група само за българи, но след това ще работим с българящи. Заглавието на тренинга е как да направим жената щастлива. Въпрос как можем да направим мъжа щастлив в една връзка. Ако жена щастлива, мъж е щастлив. Много лесно. Ако жена е нещастна, то връзка не върви каквото и да правим. И нашата женска отговорност да се научим да бъдем щастливи с самата себе си. Ако със себе си не е щастлива, никой няма да се щастлива. Така че работим с тема щастие. Спомена, че и в остров Корфу ще имаш подобни тренинги. Аз прочетах в предварителната информация при подготовката ми за интервюто, че и в други държави правиш такива тренинги. Ние сега стартираме в Барселона, стартираме в Амстердам, сигурно сега от Сицилия. Тоест, принципно това поканихме в Америка с турне, на момента малко ми пълна програма за Америка се разказах, така че това става вече такова една световна нещо, като заявих в момента. И планирам да превеждам моята книга на английски. На книги, сега третата ми книга, която са бестселери. И удобно за опит в книгите да планирам до година да издам също. До година да очакваме продължение на до сега издадени. Отново по тази тематика. Не, една книга ще бъде за успеха и богатство, а втората книга ще бъде за съблазняване, за флирта, как да стигнем до секса. Това е също важна тема. Не всички хора веднага са готови към връзки, понякога просто нямат навици да съблазняват, да приластяват, да бъдат интересни за другия пол. Ти имаш и квалификация като семейен терапевт. Аз имам като образование, базата на образование бизнес психология, съм работила в бизнес среда, като HR директор, като бизнес тренинг, като коуч за менеджери на високи позиции. Второто на образование е медицинска психология, психотерапия и сексология. И работих като клиничен психолог, болница, като медицински психолог, работих с различни деца, трудни деца. И разбира се, вече последните 5-6 години работя в личностно развитие с семейните двойки и в област на сексология основното. Като работим как да имаш щастлив живот във връзката си, но много неща използвам като коуч от бизнес, това че за мен е важно хора да вземат бързи резултати в тренинги. И с това има неща, които не съм класически психолог, ходих 20 години психоанализ, се използва нещо, което работи проверено и ефикасно. И с това имаме винаги страшно много клиенти, идват, получават промяна в живота си и карат другите своите приятели. Тоест прилагаш бизнес техники в областта, която ти в личния живот на хората. Това е интересно. Надявам се, че това спомага за развитието на този бизнес модел, който ти използваш в работата си. Ти прилагаш бизнес модел в работата си и доколкото чух от тези няколко минути, вървиш напред доста бързо и експанзивно. Това е добре. Това е добре, поздравление. Да, става някаква невероятно, но всичко това се чувства, че просто неща работят. И изисква огромна работа, в смисъл това, като сега се получавам, това са работа 15 години труд. И това е много упорито. Сега просто получавам плодове от 15 години бачкане, живеене в библиотеки, посещаване на курсове по целия свят. Това е страшно да се обучавам с две висше образование, много курсове посещавам се. Като най-добрите учители на света. И той не може да не работи. Бих добавил, че в такъв бизнес модел другото условие е да имаш голямо желание за успех. И явно имаш желание за успех.
И третото нещо може би е стечение на обстоятелствата. Какво мислиш за стечението на обстоятелствата в твоето развитие, в твоя път? Аз вярвам в пътя, в самия път. И вярвам, ако човек е на пътя си, цялата вселена ти помага и ти подкрепя, застава зад теб. И при мен аз винаги съм го знаела. Ние се преместихме с съпруга ми в България и аз съм му казала, още много известна. Тук ще помага на много хора. Тук ще има моите билбордове, по телевизия ще ми дава, той се смее, защото не ти научи в български. И това се случи буквално за една-две години, не е дълго. И то става всичко супер бързо и просто знам интуитивно какво трябва да се случи. Аз искам да помагам и това сега, което ми мотивира да развивам Англия и Европа и света, това е желание да помагам на повечето хора да се променят живота. Просто знам механизми и схеми как може да се случат неща. И не са трудни, просто това е моят метод на преподаване, който работи. Сега правя академия за треньори в България, за да мога да оставя работа там и да се преместя повечето ближо време. Тоест ти си стигнала вече до етапа, в който си готова да споделяш твоето знание, твоя опит в тази в темата, в която ти работиш. Готова си да споделяш с другите хора. Готова съм да обучавам другите, че колкото повече хора го знаят, толкова повече хора ще живеят по-добре. И това е целта. Хора да живеят добре. Бях решил да те попитам какво ти даде България, но ти преди малко ми отговори. Взето началото на пътя. Това беше много силно начало, но знам, че това е само начало. И ще се връщам, ще идвам там, разбира се, но просто усещам, че е време да се местите да правя нещо друго вече. Усещам, че говориш с любов за България. Това пък на мене ми доставя удоволствие като българин. Няколко последни въпроса. Какво би казала на българите в Лондон? Да бъдат много поддържат едни другите. Тук вие сте все пак чужбина и виждам, че имат нужда така да има подкрепа от корените си, от роднини, от това българското. И това е много красива държава България. Аз много обичам всичко свързано с България, така че това е една много хубава възможност да сме заедно тук. Но и да, харесвам това, което в момента Англия също е добре държава. Просто вярвате в себе си, ще успеете. Днеска донесе слънцето в Лондон. Съвпадение ли е или стечение отново на обстоятелства? Не, аз правя съм една щастлива жена и винаги като го правя има слънце. Аз съм случай, когато съм в Варна, Бургас, има виелици, едва кацат самолетите. Аз казвам, утре ще има слънце. Аз направих тази група, може би 500 пъти, знам много пъти. И всеки може пита на слънцето. И вървейки тук, всички ми питат, ще ви сега как това ще проработи в Лондон с твоите гейши, дали ще има слънце. Днес се обръщам и невероятно слънце. Доколкото знам, това е първото слънце за последните 2 седмици. Така е. И факт. Това е факт. Просто рамката идва видова светлина. Благодаря ти. Едно интервю за българската медия в Лондон, BG Media.